Thank you.
слушай меня, приятелю. Ласа, остров. Thank you.
che sia un totale semestre. E si scusano i costi, non è un salario, è dai. L'hai dato tu per c'è casa com'è. Yeah.
Сега ли? Веднага? Добре. Колеги, извинявам се.
Dieu même. Natalia, Biro, Tereza, Toshi.
изредих цялата фамилия Прихода. Така, Краса, Ани, Наталия, Тереза, Тали, Лили и Марчела. Ако обича тук на дансинга пред трапеза на момченците. Добре, защото трябва да се поднесе вечерят на уважаемите кумове. Да, окей, няма проблем. Thank you.
Bel. Dalej będę miał prezentuję.
Добре. Добре, сам секунда, специално за Владо Рейсачията, по случай неговият рожден ден, нека ни бъде жив и здрав. Ти знаеш, Мари, какво да изпееш? Коя? Е, Зелена Салата. Да. Колеги, Зелена Салата, с всички екстрени, с манули, без краставици, без домати.
рождениците си получиха своите подаръци. Вече обявяваме даряването за официално, така че умоляваме всички гости да седат по местата. Защото младоженците трябва да съберат своите подаръци. Най-важната част от сватбеното тържество. Така че умоляваме, нека да се разчисти терена, започваме първо от кумовете. Така се прави, но преди да започваме с кумовете. Първо трябва да се поднесе и да се разреше тортата на малото семейство. Колеги, дай за тортата едно парче. Тук е микрофон. Колеги! Робот. Да.
Tosina на испанском, така. Да се отвори и втория подарък. Кафе машина. Още един подарък. Робот. Рута, така ли? Рупа. Той само му каже, измий малко и той мие. Така че... И още един подарък. Да се отвори. Един вентилатор, айде кондиционадо, климати. Ти каза кръзницата, какво ще обичаш? Пожелание, нещо весело, нещо весело, да е ли? А сега има думата кръстника, най-важният човек тази вечер. Започваме. Казвай кръстник. Започва с 100 евро. 200. 300. 400. 500. Казвай, кръстник. Твоя певец. Кой е твоя певец? Цецо или друга? Или каса? Нани. Айде, отново работим в до една хубава гръцка песен. Телефтафора. Телефтафора. Сотни портас. Не бе мора на сопо садато. Хиляда!
Казвай, кръсти. Кой? Кобрата, кобрата! Едно баско. Талава баско.
ще си здрав.